Здравейте, приятели, пак сме на Зооекспо. Разбира се, в Пловдив. Зооекспо Пловдив не е най-голямото, по-малко е. Сега ще видите, по-малко животни има. Както разбира се, нашите любими африкански охлюви, доста големи парчета, вкъщи го глеждаме ни. Още не са се размножили, ама ядат малко по малко. Може да се поинтересувате, да попитате. Фейсбук ви го написах, как се казва. И продължаваме с нашите любими влечуги. Тук пред нас виждаме в момента буи, анаконда е една жълта, виждаме отгоре и отдолу виждаме мрежести питони. Това са на Венислав Петков животните. Ще го напиша. Тук продължаваме с брадати агами. Тук пак виждаме пясъчни буи, тънкопашати смотци, брадати агами, костенурки, дневни гекони, царевични смоци, отгоре се вижда и такъв тънкопашат имам вкъщи. Горе-долу. И продължаваме с храната за тях. Зоофобус и хлебарки дубия. Различно хората различно хранят. Кой както прецени. Някой го е страх от черви, други е страх от хлебарки. Различни сувенири и тук е интересни тарантули. Няма да ги пиша на кой са, не съм сигурен. Тарантули колкото искате има във Фейсбука. Погледнете колко са много. Погледнете направо. Храна, тарантули. Тарантули да искате. Те също са на Венцислав Петков. В Геко. Ама погледнете. Тарантули и те бяха големи. Отгоре тигрови питони, но тарантулите долу бяха огромни. Отгоре тигрови питони, такива по-интересни. Ама тая тарантула беше един път просто. Просто един път. Гледай, огромни са. Много се изкефих, като ги видях. Затова идвайте на живо да ги виждате. И да сте виждали други животни, идвайте, не се плаща, интересно е, виждате костенурки, гекони леопардови, интересни леопардови гекони. Термокилими. Тук виждате различни видове термокилими. Да може зимата да не се чуете как да го отопляте, и да си го държите топло. И продължаваме с кактус онлайн. Изключително красиви цветя. Някои от тия растения стават за терариумни, могат да бъдат вкарани в терариума с змията. Затова са при нас. Но виждате, не са при нас само змии и тарантули, има и интересни растения. Така че може повече момичета да посетите другия път тия зооекспота. Не са само змии и жаби. Има и други работи. Много красиви растения, много красиви. Просто трябва да се види на живо, да се види. Колкото и да говоря, докато не го видите на живо, нищо не мога да кажа. Както с онлайн пишете и разбирате. И продължаваме с на Елена Петрова щанда. Тук виждаме една малка крокодилова глава. Това е щанда с тези ефтини питони. Тя обаче малко обича такова окултното, такива черепи. Има бръмбари, нормално. По-малки змии, различни преслави, кралски питони. Аз от нея си взимам кралски питони. По-ефтини са, но качеството изобщо не пада. Тук виждаме медальони с змийска кожа, още тарантули. Казвам ви тарантули да искате. Тук имаше две, взимах едната. Ако искате друг клип с нея, може да напишете коментар. Пишете коментар да знам какво ви интересува. Тук продължаваме с други кралски питони, други тарантули.
други тарантули, още кралски питони. Кралски питони да искате. Чудим се какво да ги правим. Тук имаше и такива смоти, такива африкански вид бяха. Тук една свиноноса змия има. И продължаваме с един зоомагазин. Забравя как се казваше. Тук ни показват костенурки, други леопардови гекони. Те пак ефтини са били. Тук различни пилки, приспособления, термокилими. Пилки са купи за вода, да знаете, като каже някой пилка. Пилка са купи за вода, ако чуете пак да го казвам другаде. Така съм научен да го казвам пилка. Това са такива субстрати за пода на терариума, различни. Така, забравя как се казваше. И продължаваме с някои интересни видове скорпиони, но искам да видите какво става, като слагате малки животни или като се опитвате да ги правите биоактивни, как абсолютно нищо не се вижда. Виждате нагледно. Защото идват хора при мен на терариума и ме разпитват: що не ги украсявате повече, що не слагате камъни, що не слагате цветя, що не им правите укрития. Искам да видите нещо, може ли да се види тук в тия укрития. Само е този черен скорпион се виждаше отгоре. Нали? Така че без повече въпроси. И тук, разбира се, продължаваме с Тропикалия шоуто. Папагалите, вие ги знаете, в моя YouTube канал има цял клип, където може да ги видите тия папагали как правят номера. Научени са. Само в YouTube канала на Спаската. И продължаваме с красивите змии. Не може да му се отрече на Паралакса, че това са най-красивите змии. Просто синята випера, просто уникална. Пращайте пари за Спаската да си купя и аз на някой ден такива змии. Не базикам се, не пращайте нищо. Но някой ден живот и здраве не може да се отрече. Това са най-красивите змии. И тук тия дартс-фрогове. Не са, в България не са отровни. Само дивите са отровни. Ние ги храним тук с насекоми и не са отровни. И продължаваме с други змии. Обаче вижте, там има такива гривни за ръка във вид на змия. Значи ако струват 20-30 лева, няма да купувате. Ако струват 5-10-15 лева, тогава купувайте. Ама ако са някакви много скъпи, не се да занимавайте да купувате. Не може тук да ми правят пари да лъжат децата. Интересни гривни, айде 25-24 лева сумата и пари искаха. Няма да стане. Да знаете. Ако видите някъде такива гривни над 25 лева, над 15 лева, отказвате се, не купувате. Няма тук да лъжат за някакви глупости. И продължаваме с змиите. Ако е някой останал до тук, благодаря ви наистина, приятели, ако сте останали. Знам, тия клипове, нали, по-скучно е, нали, не става нещо интересно, показвам, снимам змии. Ама искам да запазя моментите, да ги запазим. Тук е интересни зайчи, такива зоомагазин за зайци. Hobby First. Интересни магазини. Интересен заек. Тук храни за зайци. Не ги разбирам. Аз лично зайците, няколко ги разбера, може да напише коментар, може да дойда да ми покаже зайка му. Аз зайци не разбирам и не искам да се научавам толкова много. И тук продължаваме с други приспособления за зайци, за папагали. Много. Това беше по-малко изложение, ама и такива хамелеони още има. Леопардови хамелеони. И други бои. Ама то в България това са интересните змии са само при нас в изложбите, където прави изложби. И това е. Всичко останало са и такива питони и леопардови гекони, агами, такива кралски питони. Това е просто хората ги е страх да гледат такива отровни змии. Така алигатор костнурки да си купя, ама много пари, 200-300 лева, но ми искат много. Аз си взема най-вероятно скоро. Да видим кога. И тук продължаваме с леопардови гекони. Това е просто в България интересните животни са само при нас, защото никой друг не ще да си слага глата в турбата, дето се вика.
Нали се сещате? Тук други змии. Тая била и тя е една сорба пари. Царевичен смок, да. Тук други гекони. Гекони да искате направо. Хамелеони. Ама това са интересните. Животни са при нас. Това го. Габонската отровница Габи. Може да видите в TikTok как я вадя. Гърмящата змия. Разбира се. Отровните змии са наши, смисъл от нашия терариум и това са интересните животни, които идват по изложенията. Просто това е. И вичицата кобра тук. Това е просто, какво да направим. Никой не се фаща да си вземе отровна змия и да си гледа и по-хубаво да не се фащат да гледат всички. Не е за всеки хапка и това е отровен гущер. Мома кефи. И така, казваме чао на Стилян и продължаваме. Най-хубавия щанда за терористиката. На терористика.bg. На Елена Петрова са най-ефтините питони. На терористика.bg ме е най-хубав щанда така. Аз този скорпион май си го взимах или някой от тия скорпиони си взех. Казва са меди. Тук различни субстрати, различни кружки. Кружки да искате. Нали? Различни змии. Това, което показват, но при тях е една идея. По-скъпо е, но ако ги попитате, ще ви дадат и идеи, ще ви кажете как да ги отглеждате. Така че не е толкова зле. Благодаря ви. Благодаря ви, приятели, че разгледахте, че бяхте пак част от мене. 12 минути от живота ви заех, извинявам се. Благодаря ви наистина, приятеля. Опитвам се малко по малко да вдигам качеството. Кажете дали така с микрофона ви е по-хубаво, отколкото без. Не знам, опитвам се да се науча. Благодаря ви. Ако сте се абонирали, благодаря ви. Харесайте клипа, ако сте се абонирали, ако ви харесват тази идея. Може да се абонирате и благодаря ви. Всичко хубаво и чао!